Пуснат ли? Пуснат ли е готово? Добре. Да, Значи, ден се състои така наречения спортен плотен. По повод най-големите, нали, звезди и най-големите шалчета от град Средец. Ще може ли само Донка да се отдръпне там? Че не е в профил. Това е нашия доброволец. В момента се присъедини към нашата звездна Като група. часовник е. Може да започнем с стартовото Приключение. Шоу, приключение. Да. И раз. Цигани! Цигани!